Профиумс представя. Има два вида птици, сине. Тези, които отлитат на юг през есента, и тези, които нямат смелостта да го направят. Значи Плоу е смел! Нали, тате? Да, бъди сигурен в това. Ти защо не си отлетял на юг? Защото ме изоставиха. А на къде си тръгнал през планината? Към Райската долина. Само така, моето момче. Тук съм, за да ви предупредя. Сянката планира атака сега. Трябва ми само примамка. Нещо, което сянката иска много. И щом сянката влезе в штрак-штрак, ще използвам бум нещото. Не! Добре. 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 Тази пролет няма да има никакви любовни песни. Всички, бъдете готови за сигнала ми. Те идват! Пусни веднага сина ми, чудовище! Тате! Плоуи. Сам не ще летиш. Скоро в кината.